Здравейте! Ако се чудите какво да правите един съботен ден, нека да ви покажа, аз и най-добрият ми приятел, какво решихме. Решихме да посетим Белица и да отидем до Рила Фън парк, който е първият планински увеселителен парк в България. Мястото е доста голямо, като има различни атракции, детски кът, бънджи, люлка, но ние дойдохме, освен за красивата гледка, за влакче. Както чухте, се оказа малко по-екстремно, отколкото очаквахме. Интересен факт за мен, аз всъщност съм наполовина от Белица. Друго, което може да посетите там, е прекрасният резерват за мечки, но в този конкретен ден беше затворен. Разбира се, завършихме деня си с вкусно хапване. Посетихме Рила Фиш, което е рибарник, но ние си хапнахме салатка, картофи и кюфтенца.